Здравейте на всички, правя това видео, за да не се налага някой да си блъска главата като мен, как се монтира хигиенен душ за вграждане. Това е структурата на грое и понеже искаме душа да бъде удобен за ползване и да бъде до тоалетната чиния, го монтирах последния начин. Тук сложихме накрайник 1/2 за външен монтаж. Следователно съм сложил самонарезни винтове отдолу и отгоре, за да може самия душ да бъде стабилен. Много важно при монтажа на височината на душа е да се примери колко е дълъг шлауха или по-точно мъркуча на самия интимен душ. Защото в интернет има доста грешки, при които е монтиран твърде ниско и при завършен вид мъркуча опира долу в земята. Монтирал съм го така, за да бъде здраво, за да няма някакви луфтове и така нататък. Сега самия душ е даден, ето тук може да видите, тази черта е максимално положение навътре, а това е дадено максимално положение навънка. Понеже дори в инструкцията за монтаж никъде не е упоменато как се монтира на гипсокартон. И при 2 слоя гипсокартон това нещо става прекалено навътре. Следователно, като се монтира хигиенния душ, после като се сложи капачката, която трябва да затвори този отвор, тя няма да може да влезне, понеже заради плочката ще излезе много напред и ще опира в стойката отстрани на хигиенния душ, където стои праскалката. Затова тук структурата монтираме единичен слой гипсофазер, защото е по-здрав. Ето тук може да видите колко съм изнесъл голямото навънка, за да може, когато монтираме слоя гипсофазер, така ако мога горе-долу да покажа, гипсофазера идва на нивото на този зъб. И вече когато монтираме плочката с лепилото, ще дойде може би на този външния край или малко по-навън. Но това ще е от порядъка на 2-3 мм, така че спокойно ще има място да се сложи капачката. Общо взето, това обърнах интернет да търся точно как се монтира. Никъде не намерих някакъв конкретен, правилен и стабилен начин за монтаж. Затова след малко умуване стигнах до този извод и просто правя това клипче, за да може някой да не се чуди как да го направи, а може да го направи в случая както съм го направил аз.